Защо дзен? Първо, дзен предполага отсъствие на всякакви фетиши. Когато практикуваме дзен, ние не отиваме при други богове. Не сменяме религията си. Не носим специални атрибути. Не се покланяме на предмети или символи, защото дзен е чисто съществуване. Съществуване извън символното поле. В този смисъл дзен прави човека максимално свободен. Свободен дори от атрибутите на самия дзен. И това е прекрасно. Защото за съвременния човек свободата е важна, нужна и ценна. Смятам, че всеки култ, подчинен на атрибути, на специални богове или други външни същности, отвлича човека от култа към собствения му живот. Затова дзен е култ към собствения живот. Това предлагам на хората. Защо дзен е важен именно днес? Защото дзен е практика на спокойствието и практика на тишината. Предизвикателствата на съвременния живот често са просто тригери, които ни карат да се тревожим. Не е случайно, че медиите, голямата пропаганда и малката пропаганда в социалните мрежи основно внушават тревога, страх и безпокойство. От всички страни се крещи колко е лошо всичко и колко е опасно всичко. Хората имат своите причини да правят това. Но човекът, който е потопен в този информационен поток, рано или късно изпада в състояние на тревожност. Тревога за бъдещето, тревога за себе си, тревога за децата, тревога за семейството. Дзен е идеалното място, където тази натрупана тревога може да бъде освободена. Това е идеалният начин да се укрепиш в покоя. И идеалното пространство, в което от този покой може да започне да се ражда творческо мислене. Да мислиш за живота си съзидателно, без да се подчиняваш на атрибути и ритуали. В този смисъл дзен е за свободата на личността в съвременния свят, независимо от условията, в които се намира светът.